Сура Шуара, поетите. В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. Та, Син, Мим, тези са знаменията на ясната книга. Не погубвай себе си, задето не искат да повярват. Ако ние пожелаем, ще им спуснем знамения от небето и ще сведат глави пред него. И не идва при тях ново напомняне от Всемилостивия, без да се отвърнат от него. Те го взимаха за лъжа, но ще дойват при тях вестите за онова, на което се подиграваха. И нима не поглеждат към земята, колко полезни видове накарахме да поникнат от нея. В това има знамение, но повечето от тях не са вярващи. Твоят Господ наистина е всемилгъщия, милосърдния. И когато Твоят Господ призова Муса, иди при хората огнетители, хората на фараона, нима не ще се побоят? Каза, Господи мой, страхувам се да не ме вземат за лъжец, и сърцето ми ще се свие, и езикът ми не ще се развърже. Дай пророчество и на Харун. И имам грях пред тях, затова ме е страх да не ме убият. Каза, не, няма да те убият. Двамата вървете с нашите знамения, ние сме с вас чуващи. Идете при фараона и кажете, ние сме пратени от Господа на световете. Пусни с нас синовете на Исраил. Каза фараонът, не те ли отгледахме сред нас от дете и не прекарали сред нас години от живота си? И направи каквото направи, ти си от неблагодарните. Каза, направих го тогава, когато бях от забудените и избягах от вас, когато ме оплашихте, а моят Господ ме дари с мъдрост и ме стори да бъда от пратениците. И каква е тази благодат, за която ме опрекваш, щом ти си поробил синовете на Исраил? Рече фараонът. А какво е Господа на световете? Каза, Господа на небесата и на земята и на всичко между тях, ако сте убедени. Рече фараонът на онези около него. Чувате ли? Каза Муса. Вашия Господ и Господа на древните ви предци, рече фараонът. Вашият пратеник, изпратен при вас, е луд, каза Муса. Господа на изтока и на запада и на всичко между тях, ако проумявате, рече фараонът. Ако приемеш друг Бог освен мен, ще те тикна при затворниците, каза. А ако ти донеса нещо очевидно, рече фараонът, дай го, ако казваш истината. И метна Муса тоягата си, и ето я явна змия. И извади ръката си, и ето я сияйно бяла за гледащите. Каза фараонът на знатните около него, той е вещ, този е вещ магьосник. Иска да ви прогони с магията си от вашата земя. Какво ще посъветвате? Казаха, дай отсрочка на него и брат му, и прати по градовете събирачи да ти доведат всички вещи магьосници. И магьосниците бяха насъбрани в часа на определения ден. И рече се на хората, събрахте ли се? Хората казаха, ще последваме магьосниците, ако победят. И когато магьосниците дойдоха, рекоха на фараона, ще има ли за нас отплата, ако ние победим? Рече, да, и тогава ще бъдете от приближените. Муса им рече, мятайте каквото ще мятате. И метнаха те своите въжета и тояги и рекоха, с могъществото на фараона ние ще победим. И Муса метна своята тояга, и ето я, поглъща онова, с което измамват. Тогава магьосниците паднаха, свеждайки чела до земята в суджуд. Рекоха, повярвахме в Господа на световете, Господа на Муса и Харун. Рече фараонът, нима му повярвахте, преди аз да съм ви позволил? Той ви е старейшината, който ви е научил на магия. И ще разберете, ще ви отсека ръцете и краката кръстом и всички ще ви разпъна. Рекоха, не е беда, наистина при нашия Господ ще се завърнем. Надяваме се да ни опрости нашият Господ прегрешенията, защото първи повярвахме. И дадохме на Муса откровение. Отпътувай с моите раби нощем, вас ще ви преследват. И изпрати фараонът събирачи в градовете. Тези синове на Исраил са малко хора. Те ни разгневяват, но ние всички сме бдителни. И така ние ги пропъдихме от градини и извори, и от съкровища, и от знатно място. Така е, и оставихме това в наследство на синовете на Исраил. И тръгнаха да ги наследват, и тръгнаха да ги преследват по изгрев хората на фараона. И когато двете множества се съгледаха, спътниците на Муса рекоха, ние сме настигнати. Рече, не, моят Господ е с мен и той ще ме напъти. И разкрихме на Муса, удари с тоягата си по морето, и то се разцепи, и всеки къс бе като огромна планина. И сторихме там другите да се приближават. И спасихме Муса и всички, които бяха с него. После издавихме другите. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемилгъщия, милосърдния.
Прочти им вестта за Ибрахим, когато рече на баща си и народа си: на какво служите? Рекоха: служим на идоли и ще продължим да им се кланяме. Рече: чуват ли ви, когато ги зовете, или ви помагат, или вредят? Рекоха: не, но заварихме бащите си така да правят. Рече: виждате ли онези идоли, на които сте служили, вие и древните ви предци? Те са мои врагове, а не Господа на световете, който ме сътворил и ме напътва, и който ме храни и ми дава да пия, и ако се разболея, той ме изцелява, и който ще ме омъртви, а после ще ме съживи, и на когото се надявам да им опрости греха в съдния ден. Господи, дари ми мъдрост и ме приобщи към праведниците. И стори достойно споменаването ми пред идните поколения. Тази молба на Ибрахим, мир нему, била приета от Аллах Всевишния, и той е споменаван и почитан от всички общности след него. И ме стори да бъда от наследниците на блажения рай, и опрости баща ми, той наистина е от заблудените. И не ме опозорявай в деня, когато отварите ще бъдат възкресени, в деня, когато нито богатство, нито синовете ще помогнат, освен който дойде при Аллах с чисто сърце. И раят ще бъде приближен за богобоязливите, и адът ще бъде показан на заблудените, и ще им се рече: къде са онези, на които сте служили вместо на Аллах? Дали ще ви помогнат или на себе си ще помогнат? Там ще бъдат хвърлени и те, и заблудените, и войските на Иблис, всичките. И ще рекат, карайки се там: кълнем се в Аллах, наистина бяхме в явна заблуда, когато вас приравнявахме с Господа на световете. И ни заблудиха не други, а престъпниците. Сега нямаме нито застъпници, нито близък приятел. Да имаше за нас завръщане, щяхме да сме от вярващите. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. Народът на Нух взе пратениците за лъжци. Когато техният брат Нух им каза: не се ли боите? Аз съм доверен пратеник за вас, затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не искам от вас отплата, моята отплата е единствено от Господа на световете, затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. Казаха: нима ще ти повярваме, щом те следват най-презрените? Каза: но знам ли аз какво са вършили? Равносметката им е единствено при моя Господ, ако осъзнавате. Аз не ще прогонвам вярващите, аз съм само явен предупредител. Казаха: ако не престанеш, о Нух, ще бъдеш пребит с камъни. Каза: Господи, моят народ ме е взе за лъжец. Затова отсъди между нас и спаси мен и вярващите, които са заедно с мен. И спасихме него и онези, които бяха заедно с него в натоварения кораб. Сетне издавихме останалите. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. И адидите взеха пратениците за лъжци. Техният брат Худ им каза: не се ли боите, аз съм доведен пратеник за вас, затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не искам от вас отплата, моята отплата е единствено от Господа на световете. Нима градите паметник на всяко възвишение за забавление и правите дворци, сякаш ще векувате. И ако прилагате сила, прилагате я като тирани. Затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И бойте се от онзи, който ви е дал вашето знание и ви е дал и добитъкът, и синове, и градини, и извори. Страхувам се за вас от мъчение във велик ден. Казаха: все ни е едно дали проповядваш или не си от проповедниците. Това са само обичаите на предците. И не ще бъдем измъчвани. И го взеха за лъжец и ги погубихме. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемилостивия. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. И самодяните взеха пратениците за лъжци. Техният брат Салих им каза: не се ли боите? Аз съм доверен пратеник за вас. Затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не искам от вас отплата, моята отплата е единствено от Господа на световете. Нима ще бъдете оставени тук в сигурност сред градини и извори, и насъждения, и палми с озрял плод, и да изсичате умело в планините домове? Затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не слушайте повелята на престъпващите, които рушат по земята и не поправят. Казаха: ти си само омагьосан, ти си само човек като нас, донеси знамение, ако говориш истината. Каза: това е Камила, тя пие в определен ден и вие да пиете в друг. И не я докосвайте за зло, да не ви сполети мъчение в великия ден. Но я заклаха, после съжаляваха.
и ги сполетя мъчението. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. И народа на Лут взе пратениците за лъжци. Техният брат Лут им каза: не се ли боите, аз съм доверен пратеник на вас, затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не искам от вас отплата, моята отплата е единствено от Господа на световете. Нима ходите при мъжете от хората, а оставяте съпругите си, които вашия Господ е сътворил за вас? Да, вие сте престъпващи хора. Казаха: ако не престанеш, о Лут, ще бъдеш прокуден. Каза: аз мразя вашето деяние. Господи, спаси мен и моето семейство от това, което вършат, и спасихме него и семейството му. Всички, освен една старица сред останалите. После унищожихме другите и изсипахме върху им дъжда от нажежени камъни. И колко лош бе дъждът за предупредените. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. И обитателите на горичката взеха пратениците за лъжци. Шуайб им каза: не се ли боите, аз съм доверен пратеник за вас. Затова се бойте от Аллах и на мен се покорете. И не искам от вас отплата, моята отплата е единствено от Господа на световете. И изпълвайте мярката и не бъдете от ощетяващите. И претегляйте с точни везни. И не смалявайте от нещата на хората и не сейте развала по земята, рушейки. И бойте се от онзи, който сътвори вас и предните поколения. Казаха: ти си само магьосан, ти си само човек като нас и мислим, че си лъжец. Спусни върху нас късове от небето, ако говориш истината. Каза: моят Господ най-добре знае какво правите. И го взеха за лъжец и ги сполетя мъчението на облачния ден. Наистина бе мъчение във великия ден. В това има знамение, но повечето от тях не вярват. Твоят Господ наистина е всемогъщия, милосърдния. Този Коран е ниспослан от Господа на световете. Спусна го доверения дух Джибрил в твоето сърце, за да бъдеш от предупредителите на ясен арабски език. Той е споменат в писанията на предците. Не е ли знамение за тях, че го знаят учените сред синовете на Исраил? И дори да го бяхме ниспослали на някой чужденец и той им го четеше, пак нямаше да му повярват. Така вложихме това неверие в сърцата на престъпниците. Не ще повярват в него, докато не видят болезненото мъчение, а то ще ги сполети внезапно, без да усетят. Тогава ще кажат: дали ще ни се даде отсрочка, а нима за нашето мъчение бързат? Как мислиш, ако им дам още години да се понаслаждават, а после ги сполети онова, с което бяха заплашвани, и с какво ще ги избави даденото им за наслада? Не погубихме никое селище, без да му изпратим предупредители с напомняне. И не сме ние огнетители. И не сатаните го спуснаха. Не им е отредено и не могат да го сторят. Недостъпно е за тях да го чуят. И не зови друг Бог, освен заедно с Аллах, за да не бъдеш от измъчваните. Тук чрез пророка мир нему се отправя обращение към цялото човечество. Предупреди най-близките си роднини и изпусни крилото си над вярващите, които те последват. А ако ти се противят, кажи: далеч съм от това, което вършите, и се оповавай на всемогъщия, милосърдния, който те вижда, като се изправяш за молитва сам, и вижда твоите движения сред покланящите се в суджуд. Той наистина е всечуващия, всезнаещия. Да ви известя ли при кого слизат сатаните? Слизат при всеки клеветник, грешник, който надава ухо, и повече от тях са лъжци. Поетите ги следват заблудените. Не виждаш ли, че броят те из всяка долина? Не виждаш ли, че бродят те из всяка долина и говорят каквото не правят, освен онези, които вярват и вършат праведни дела, и споменават често Аллах и се бранят, когато бъдат огнетени. Ще узнаят огнетителите към какво място ще се завърнат. Садак Аллаху лазим.